тогава баща му го карват в затвора. Mom doesn't make money, he's basically useless, so... Мале. I said it must money. I'm pretty happy with this. Аз се радваш чистия. Мале, слушай. Добро утро от новия влог. Another week, another. Can you guess where I'm getting my Too Good To Go bags from? Another reminder for you to try them. They're so good. Отиваме да бягаме. Вашия сайн да почнете да бягате. Време да спрем едното, почваме другото. Nice team. It's strong, it's nice. Now we're going to add that extra 10%. Up and down for 8. So jump final 15 seconds. Say 3 positive things to yourself. Всеки път се тръгвам толкова щастлива от тези класове. Просто това е най-добрия клас. Ако не сте пробвали спининг, значи по принцип съм била на спининг на други места. Това лично за мен в Gymbox при тая учителка и при още една Таня. Това са двете най-добри учителки. С радост, ако дойдете в моя фитнес, ще идвам с вас. Ако трябва всеки ден по няколко пъти, брутално е. Има една песен, която се пее We are family. Положението е 30 минути бягане, 55 минути колело. Вижте кой открих! Леля! Аз съм потна. И Чичо! Куш! Вземаш така, нагоре и си пласкаш, се нахуваш. Виждаш, оп, ето да си го ласкваш. И си го ласкваш. Така. Я се стегни сега хората да видят. Тяло за милиони. Я покажи трицепса. Оп, не така надолу. Е така сгани. Оп. Еми. Здрава ми е, Лена. Каква е хубава. Плочките. Уникални. Семейство здрави. Кажи, харесвате ли моите упражнения? Много, да. Пак би ги направила с теб. Най-добрата Леля. Сега ти само да много потна и да се изкарам. Айде. Така, аз свърших фитнес и сега отивам за урок. Today I just wanted to work on my math diet. See you then. See you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Кака, чак на мен ми се прииска да си имам приятелче, да си прави такива неща. И вижте, имат Murder Mystery, ще го решават. Вижте колко яко. И тук има шоколад, ми е написала. Пълно мимчето, което пътува с 100 000 неща багаж. Това съм аз всеки път. Айде, на пак, на пикник. Това е първото ми нещо, което ям днес. И това е много добро от Lidl. Препоръчвам ви го, ако не сте го пробвали. Просто това със сигурност ми е любимия парк. Няма как това да се промени. Показва се и слънцето. Най-якото на света. Само да кажа, че си дойде и донесе много храна.
О, колко е яко. Ето, прекрасния парк е кончета. И дори не са полицейски. Слагаме салама. Идеме другия кракер. Кракера. Ядем. Cheers. Много вкусно. Е, родител? Да. Не. Мале, слушай. Както е сайко. Който е учител. И сега, не съм родител, не мога да ви кажа, но за учители мога да гарантирам, че всеки учител си има любими деца. И то? тия дет мрази. И баща му отстрани се обажда с един такъв присмех и казва What do you mean it's all correct? It's all wrong. И аз път се паникъл, защото това му казах и той зацепи и вика вика, значи това не е умножение 4 по 1/3. Вика, не, това е 4 по 1/3. Микс на Не може да изям. Дай преди чали я загачи. Да, чакай, дай преди тебе да изям. Стой. The biggest pig. Значи това е компромиса, който никога не няма. Алекс ми е приятел, няма да го дейтвам. това баща му го карват затвора. Абе си си къде, че ни предлагаш син на затворни. Ай, той е Забравихме ли за Strong Independent? ситуация. Аз преди да си ги пиша и после ги връща по-късно. Обаче месеците като минават при мен лихвата тече на обратно. Ако за Бога да им покажем лондонска красота. Тейст тест за 1000 път. Semi skim milk за 40 калории по-малко. Уникално, хора. Кардио. Казвала съм ми, че ако иска да се влезе във форма, трябва да прави кардио. Тя написа ужас. Люкарене. Се разделихме с Сиси сега и аз чувам на семейната ни вечеря. За family time. Направо гуля. Дъщеря си Значи бургер с пинат бъдър. стая с облеки с бял камбъс. Началото преди да се държи и the artist казват къде да пейнти, защото пейнти за това. Very artistic, very cutesy, very... Дали английски блог без мивка с две кранчета, със сигурност не. Кой тренд научи днеска? Mindful, very demure. Very demure. Very respectful. Не, бил си boring. Boring for me. Аз не знам, бъдеш ли boring for me? Преди да с мене да пушим това, виж сега седи в халчето и си слуша музиката. Ей, то тук много дискотечно. Цял ден хвалих времето и то заваля буквално 3 минути преди да се прибера. Хвали. Оп, дъжд. Време е този ден да приключи с 1718 калории и 20 000 крачки.
Good night. Време е за фитнес. И ще започнем класа от душевия кардио. One plate, one nurse can hold that plate. If you need a different plate, it's fine. That's the buy-in. Два часа по-късно сме обратно. Айде, да преподаваме. Айде, че иди там. Урок номер 2 за деня. Айде, влизаме. Hi, can you hear me? How can you find the radius? I think it's the distance between A and C. And you're absolutely correct. Bye bye, Thank see you, well you. done, bye bye, thank you. Отиваме на спа и на гости в София. После ще играем игри. Какво имаше място? Елизабет Лайф, който сега спа. Фън факт за феновете на Дуа Липа. Ей, там е снимали един концерт. Да, метни! Аз се чувам перфектно! Нормално е! Ни викаме! Welcome! Айде! Не се знак себе. Отиваме. Човек, смисъл? Много. Не. Може така се едно. Ама снима ги и ги наредил след това и това е просто няма никакъв, нищо после няма. Колко струват скъпите? Така. След това отивам да гледам вече някакви по-готини, по-такова. Някакво видео и аз казвам, това си якото видео, човек, така като филм. 3000 лева основна цена, само за видео. И отгоре, ако искаш дрон, който не искаме дрон, Много още 500 лева. Ако искаш, не знам си какво, микрофон, който се вижда, не знам, още 200 лева. Примерно, и дали си дойде на краста, 4000 лева. Айде. Pool party. Уникално. Cheers! Айде! Мисля, че Кали много правилно пита. Си го гледам! Да, бе! Ми го прати! Много яко! И сме на спа. Да, с София. Най-якото спа имат. Ти направи ли пъзела? Прекарахме се много добре, беше уникално както всеки. Хора, враснах се, но всичко е наред. Коя си висока? Не бе как. Айде, тръгваме се. Чакайте да ви покажа тук, докато няма никой. Много е красиво, хора. Изглеждаш като някой не живее като Щупане. да се оглези. Ми да, днеска сме тренирали толкова много. Къде е пицата? Congrats again. Congrats! И колко ще си вайде! Днешната младеж. Така е. И ни подай нещо, с което е запомнила нашия годеж. И туалетна. Защо? Аз съм повтаряла в историята 15 пъти, А, че, туалетната? Реално само да ви кажа малко история, че трябваше 3 пъти да я предложат и тя 3 пъти мрънкаше, че се ходи на туалетна. Аз само избягах. Да, тя буквално избягваше. Туалетна. Той ми вика, дай се правим снимка тук. И тя ми каква туалетна, снимка, никакви бе? Ай, той човека си държи пръстена в джоба. Кажи здравей на влога. Снимам влог. Аз съм филмираната ти приятелка. She has YouTube channel. You have YouTube? Ако случайно се търсите някой къде да сте, препоръчвам ви този комплекс. Супер удобен е, супер хубав е и да, много е як.
Това е любимото нещо Go на on settings, you basically have access only to basic filters. If you go for then you the choose the Asian advanced one. filters, it's like, you have to pay for it. Oh, again for the even for the filters you need to pay. Why is there a marriage? What? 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 It says, what are you looking for? A long-term relationship? Why? You're looking for someone Look, to marry? there was fun. Can you go? There was fun casual. I know I'm laughing at the options. Like how they put it, a life partner, Yeah. intimacy without commitment. As specific as possible, because otherwise you just get so much like trash profiles anyways. Why did you do 22? Sorry? 22 is your Between 20, the low, Lower bound. 22. Thank you, lower bound. the 20. No, I mean, I usually don't swipe on them really, not really. If they don't have a job, I don't go for them, basically. Yeah, different lifestyle. Oh, now you got a job. Now you can. Now you can. No. So listen, so basically, I didn't go on the apps deliberately before I got a job. Because the thing, like, the way I see it, They wouldn't. if You I- need to pay for dates. The way I see it, if a man doesn't make money, he's basically useless. So, That's sad. no one really like needs you in a way. So, Siga me това е sad. Kako казваш така? 3 weeks ago. Of course you were of course it not. was. I was. I'm Mario. Nice! Excited! Excited? Ooh. Yours looks also really nice. Are you excited? Right. Curious because I don't. Let's measure. In my passport. Haydi. This is. No, brат, no. Oh, but actually, I believe it's 180. in the morning, Petite. in the morning you actually told her. Ah? No, you're 182. I'm pretty happy with this. Now change your Bombay and Hinge profile. Don't lie. You're 183. Yeah, No, but like the thing is, that's not too far. 185. I think it is like. Може да спрете да ми 6, видите 7, критериите, 8. приятели. Айде. Хихи. Айде честито пак, Марио. Aww. Ciao, bye. Айде. Dankeschön. Dankeschön, auf Wiedersehen. Tschüss. Тук има някакво интересно парти. Как ще я върнеш, ако е богата? Какво ще кажи? Ако е някаква супер красива. Що? Защото е богата? В Южна България богати не искате. Jerusalem Special Train. И край на The Weekend Vlog. Благодаря, че гледахте. Целувки. Чао и до следващия път.